Напускането и намирането са две страни на една и съща история. Пътешествието ми е едновременно загуба и откритие. Намерих се тук, за да остана там. Споделете пътя на писателя-мигрант на Столица литература, Писане за имиграцията. На 12, 17, 18 и 19 юни. Повече за събитието научете на ekf.bg. Здравейте всички! Радвам се да ви видя всички тук. Аз се казвам Анди Лигов и преподавам в Академията по публицистика и американистика в Софийския университет. За нас е чест да повече установена традиция да поканим всяка година го правим за кратка лекция по творческо писане хората, които преподават в семинарите, созоповските семинари по творческо писане, организирани от Фондация Елиза Литковска. И тази година с нас Катя Чесакова и Кристина Сламани. Много сме развълнувани, че те са тук. Отдавна всъщност се опитваме да поканим Катя Чесакова при нас, да се срещнем, да разговаряме. И вече имаме тази възможност, така че действително много се радваме. Елена Делева от Фондация Елиза Петровска ще представи Катя и следващия ни участник с Слава, така че директно и давам да днеска тук и повече. Благодаря, Ангеле. Благодаря, че сте тук. Лекцията, която ще чуете, ние всички сме емигранти, е част от нашата годишна програма Столица литература, която тази година има темата Писане за имиграцията. И Капка Касабова, не мога да се представя колко подходящ писател за тази тема. Тя е човек, който пресича граници, географски граници, но и също жанрови граници, в най-добре смисъл на думата. Родена е в България, емигрира в Нова Зеландия още като тинейджър. В момента живее в Шотландия. И освен това е мултижанров автор. Автор на поезия, на художествена документалистика и на няколко романа. Всички сте чували Улица без име, която е преведена също на няколко езика. 12 минути любов и Граница също, което е нехудожествена литература. А Граница специално печели наградата на Британската академия, наградата Солтер за книга на годината, Станфорд Долман за книга на годината също и е номинирана за престижната американска награда National Circle of Critics Award. Предстоящата книга се казва Езерото и ще бъде издадена по всяка година до година на български език. Капка работно пише за Guardian, за The Economist и в момента е в журито на една много нова и важна награда, Neustadt Prize, която беше спечелена от Добравка Огрешич с американското издание на Open Letter, издателство, с което ние също работим, е много важно за българската литература. Благодаря ви много. Накрая ще има време за въпроси. Това е от мен. Милена, благодаря ти много. Анди, благодаря ти. За мен е особено приятно и вълнуващо да бъда тук, защото толкова рядко всъщност говоря по български публика и толкова рядко говоря на български. Искала да е по-честно. Затова наистина страшно се радвам, че ме поканихте. Ще изнеса доста кратка беседа на тема писането за емиграция. И след това ще ви предложа една от историите на граница. Защото всеки коментар, всеки анализ, всичко, което може да бъде казано по линия на тема писането за имиграция, т.е. писането за граници, е вторично. И бих искала да ви предложа повече от първичния материал, от самата граница. Писателите на художествена литература често откриват най-автентичния си материал, сякаш посредством подсъзнанието. Чувате ли ме? Добре. Онази фикс идея, която в крайна сметка ме отвеждала до най-искреното ми писане, винаги е изниквала по-скоро интуитивно, отколкото съзнателно. С времето всеки писател може да изгражда тази способност, да черпи от резервуар съзнание, въображение,
памет и чувства, който съществува както на индивидуално, така и на колективно ниво. Влизаш в едно тъмно място, пълно със скъпи съкровища, където нищо не е невъзможно, и започва търсенето на същинският ти сюжет. И през цялото време те движи характерната енергия на това, което те е заинтригувало в началото. Моето въображение като автор винаги е тласкано в духа на някое конкретно място. Това, което ме привлича първоначално, е именно силното усещане за място. Чак по-късно разбирам какъв ще е основният въпрос. За един разказвач, разбира се, най-добрите места са като наркотик. Пристъпваш кръга и се пристъстяваш достатъчно, за да се отдадеш на това място годин от живота си, да поемеш някои рискове, да се слееш с присъщия му дух, да се настроиш на чистотата на неговото гласове и да слушаш, истински. Да зарежеш предразсъдъците си и да срещнеш като равни живите и мъртвите, които населяват това място. Понякога в процеса се изгубваш, това е страничен ефект от пълното потапяне, и това също се превръща в част от пътуването. Макар архетипът за пътуването на героя, който е в основата на голяма част от човешките сюжети, да свършва там, където е започнал, ние никога не можем да се върнем в същото място, защото всяко истинско пътуване трябва да ни преобрази. Независимо дали е навън или навътре, литературно или географско, физическо или духовно, или всичко това наведнъж. За да мога да напиша четирите си книги с художествена документалистика, аз предприех точно такива пътешествия през лабиринта на времето и пространството. Това включва може би градската ми книга, най-логистичната ми книга, 12 минути любов, история с танго. Но чак наскоро осъзнах напълно, че вписването ми винаги присъства един основен мотив – движението и миграцията. Миграцията и съпътстващите я теми за загубата, повторното изграждане на идентичност и как паметта и емоцията остават по някакъв начин в хората и местата. Особено когато не е имало изграждане на колективна памет, когато не е имало систематичен процес по установяване на истината и помиряването. Даже на немски има една много дълга дума за това, да е Gangenheit, да е вертикално. Осмислене на миналото. И следователно обществото не е излекувано от дълбоките рани, нанесени на милиони хора и техните потомци по време на различни исторически процеси. Това сме ние, техните потомци. Всички ние сме оцелелите на историята. Но да оцелееш не е достатъчно. И според американската детска психиатърка Селма Фрайбърг, травмата настоява върху повторение, повторение, повторение. Нейното определение е trauma demands repetition, repetition, repetition. И ако наистина е така, то ние сме длъжни да направим път на светлината, която носят разбирането и самоосъзнаването. И само така можем да излезем от този омагьосан кръг на повторение, повторение, повторение. Аз съм имигрант четвърто поколение по майчина линия. Преди 100 години прабаба ми от Охрид емигрира от кралство Югославия в царство България. След това емигрират обратно и така напред-назад около 20 години. По-късно тази страна се превръща в бивша Югославска република Македония, а отскоро вече се нарича Северна Македония. Нейната единствена дъщеря, моята баба, емигрира от Социалистическа федеративна република Югославия, Народна република България. Майка ми, единствено дете, емигрира със семейството си от България в Нова Зеландия, а аз, на 30 годишна възраст, емигрирах от Нова Зеландия в Шотландия, която тепърва може да се отцепи да бъде обединена в кралство. И така ние станахме селени емигранти. Наследихме сякаш нуждата да се местим и тя се превърна в нормалното ни състояние. Както подсказва преименуването на всичките тези държави, нашето семейство, наред с безброй други, е отскубнало корените си под натиска на геополитически катаклизми. Попадъка на Османската и Австро-Унгарската империя, деколонизация, изход на балканските национални държави, после балканските войни и две световни войни след тях, след това студената война, нейния край, глобализацията.
Нашето семейство не е изключение, нито в български контекст, нито на фона на по-общите тенденции в световната миграция. Днес, както всички знаем, над 20% от българите живеят зад граница. Масовите диаспори, нации в нацията, са вече феномен в много видове по света и няма изгледи те да спрат, да растат или да намалеят. Когато бях дете, любимата ми книга беше илюстрираната гръцки митове и легенди. Бях пленена от тези архетипни сюжети, защото в тях задължително имаше пътуване по чужди земи. То не винаги беше приятно и често завършваше катастрофално, но при всички положения изобилстваше от преживяване. Веднъж на път или в открито море нямаше как да не се промениш. Имало едно време в днешен Ливан, една финикийска принцеса на име Европа, която веднъж сънувала как двамата рика, въплатени в женски тела, са борели за нея. Това били Азия и един по-малък континент без име на запад, свързани с пролив на Черно море. Принцесата била отгледана от Азия, но при все това другият континент спечели борбата. При Европа дошъл бик със златни рога. Тя го яхнала и потеглили за крит. Така Европа родила Минус, жената на Минус е бил от бик и родила Минотавъра, който е в известен смисъл затворен в лабиринта на подсъзнателното. Минотавърът, изрод на природата и нейно дете, привидно абсолютният друг, както Георги Господинов така прекрасно го отрази в Физика на тъгата, отразява собствената ни човещина и скотщина. Това беше една от любимите ми истории. Това е източния скотовъдски езически происход на Европа. Всъщност митът за Европа е мит за миграцията и метаморфозата. Балканите са едно от първите заселени места на този континент, едно от първите цивилизовани места и много местности тук носят следи от изминали цивилизации, но и прясната памет на преселването, на това как в един момент ние или нашите предци сме станали назад от другия, прекосявайки граница. Тези добре отъпкани пътеки на травма и надежда пресичат навлъж и нашия колективната ни памет, точно както пресичат хълмистите пейзажи на внушителните ни гранични комуни, Странджа, Докато Пирин, където с поколенията са се разигравали стотици хиляди човешки съдби. Граница беше моят опит да обезсмъртя някои от тези съдби, лица и места, така както са оцеляли до сега, така както ги заварих. Написах тази книга, защото без памет, без разбиране, без осмислене, без причастие, без внимателно съхранение, без разказване на много гласове, без преминаването на абсолютно всяка граница, изправила се пред нас или в нас, е невъзможно да имаме цивилизация, т.е. бъдеще. И затова искам да ви предложа една от, според мен, наистина забележителните и много символични истории на тази граница, която като всяка история от граничния район е история в историята в историята в историята. Защото тази граница е едно лабиринтно пространство, тя не е бинарно пространство. Тя е един наистина лабиринт във времето и пространството. Това е към края на книгата. И тъй като ние сме в България, бих искала да разкажа една история от турската страна. Така както в Гърция, където книгата ще излезе на гръцки, ще разкаже история от българската страна. Защото тази граница е също така огледална. И това е един от нейните големи уроци, е част от нейното наистина велико и скромно, да, наистина дълбоко и скромно величие по един начин. Лодос. На турски, макар и от гръцки корен, лодос е югозападния вятър на Егейско море. Понякога носи сахарски пясък към Тракийската низина и цялото трасе до Черно море. Топъл, безпощаден вятър, който обагря всичко с сребристо бяло, като спомен за южно детство и залезли южни цивилизации. Затова в България му казват бял вятър, а Егейско море е бяло. А за комаците в България, Турция, Гърция и до сега е лодос. Пътят се спуска от най-источните склонове на гръцките Родопи към откритите поля на Тракия, успоредно на някогашния Вия Егнация. В
Въпреки че дърветата покрай магистралата са застинали като сребристи картини, вятърът от към брега, където Александрополис и Кавала напомнят за Леванта, хлати колата ми. Магистралата е с няколко платна, първокласна, но тъй призрачно безлюдна, че си мисля да не би да съм объркала някой завой. Само че завой няма. Спуска се по права линия към турската граница. Вихрушка от прах, полени и морска сол ми съпътства на туфли, като призраци на галопиращи коне. В един момент пътя обръща гръб на Егейско море и тръгва срещу течението на граничната река Марица, Евус, Мерич. Между Гърция и Турция има дълъг коридор с висока ограда от тервена мрежа, тесен и еднопосочен, като родов канал. Над него в източна посока прелита самотна чапла. Давам газ и излизам от другата страна на канала, където се озовавам на павиран път, който отвежда към някога гръцкия квартал Караач. Стресът от такова преминаване на граница не подлежи на описание, той протича на клетъчно ниво. Дори с изяден спорт, с бял ден, без нищо за деклариране. Заплатушкам се по гърбатите каменни мостове на Одрин. След час и половина шофиране по пустата магистрала на Юго-Исток, вятърът Лобос ме блъска в Кънкларели. Тази история се нарича Към реката. Кънкларели е процъфтяващ тракийски град, единственият от 81 турски вилаета, които могат да се похвалят с жена Валия, неуправител. В центъра на града има бронзова статуя на ученичка с къса количка. Кърклерели се е наричал Кърклисе на гръцки, град на 40-те черпи, и Лозенград на български, преди мисиоманите да изместят християните. Някога почти половината население било еврейско. Днес има едно еврейско семейство, собственици на бензиностанция. Тук, в равнината, където изтокът и западът се събират на средства на Джогледова нива, можеш да обходиш с поглед целия град на минаретата, да поздравиш призрака на космополитността и да се запиташ. Ако империите подтикват към смесване на народи, а национализмът на 19-я и 20-я век към разделяне на народи, тогава какво се задава на хоризонта? Може би коварната хибридна война на нашето време все пак има и положителна страна. Ново, неволно смесване на народи. По крайнините на Кърклерели има два пътя. Един я води към Истанбул и Азия. Но ако си стигнал до тук, значи вече си минал по другия, защото Кърклерели е входът към Странджа и Европа. Кърклерели е мястото, където живее Невзат, фотограф, с когато се бях запознала от тата границата в България преди 2 години. Двамата с жена на Нурсел ме посрещнаха с прегръдки, все едно бяхме роднини, които отдавна не са се виждали. В известен смисъл бяхме точно това. Къде искаш сега да се разходим? Питаме взад. Беше си взел 2 дни почивка и се оговорихме да го взема сутринта от едно кръстовище в края на града до Слънчогледовите мили. При реката, каза, граничната река. Добре, каза, айде таман да видиш село Паспалово. Подаде ми пясно изпечен синет и потегнахме към хълмовете на Странджа. Паспалово на моята карта нямаше. Незад се усмихна, няма, защото това е старото име. Името се сменило, след като на мястото на прокуденото българско християнско население дошли и селените предци на Невзад и жена му Нурсел, помаци от удобски села. Така бабите и дядовците на Нурсел и Невзад на младини дошли тук, по тогавашния еквивалент на пътя, който бях изминала сега, вървели пеш из волските лиги. Белият вятър на Егейско море ги блъскал безжалостно. Казах, че бежанците от балканските войни пътували с волските лиги, защото за разлика от мулетите и конете, воловете не спирали пред стръмни склонове, продължавали от линия. Когато бабата и дядото на Невзад пристигнали в турска Странджа, намерили множество празни къщи, но всичко било различно. Въздуха, почвата, формата на хълмовете. Половината им семейство отказало изобщо да се мести и си останало в удобие. Разяждане от носталгия, 3 години по-късно роднините на Невзад натоварили талигите и тръгнали обратно, срещу вятъра. Къщата им в удобите вече била заета от други хора. И те за трети път поели по дългия път на изток, през
прозрачни белодобски проводи, използвани някакво време, през тракийските равнини. Този път звездната странча би обгърнала завинаги във влажната си прегръдка. Един ден дядото на Невзад се прибрал вкъщи и заварил младата си под паша и заварил младата си жена да плаче в градината им в Паспалово. На колене в градината тя плачела. «Що плачеш?» рекла. Най-малкото и братче станало в родопите в суматохата на последното им заминаване. Момчето било със стадата високо в планината. Дядото на Невзад оседлал коня, целунал жена си и прекусил границата за четвърти път. Помогнали му съчувстващи или просто подкупени войници от двете страни на границата. Пътят до родопите бил изпълнен с премеждия, реки и разбойници по друмищата. Намерил братчето, прекарал го нелегално обратно в Турция и му се любил. Невзад е израснал с тези истории. Епичното преминаване на границата взема централно място в съзнанието му. А митът за произхода на семейството му се смества с мита за дългите преходи. Напред, назад, после пак. Вместо на обичайния родов сюжет с поредните раждания и смърти, Невзад е потомък на един колосален разум. Така е с всички потомци на бежанци. Такава е историята на родопските помаци. За заминалите една планина заменя друга, за останалите по-късно едно име заменя друго. Въпреки че още нямаше 50, лицето на Невзад бе съхранило следите от всичко това. Беше белязан по този тайствен начин, по който семействата белязват само един от своите сред останалите, за да съхрани, да разкаже, да осмисли предхождащото му. Докато останалите продължават с обичайните раждания и смърти. Невзад беше здраво стъпил на земята, семейен тип. Работеше като майстор-шивач в шивашко предприятие. Но всяка събота и неделя обикаляше странджинските пътища, страница на гръб и запечатваше с фотоапарата си лицата и мълчанията на хората от планината. Преди 2 години получил виза за пръв път и отишъл право в селото на дядо си и баба си в Родопите. Като видях Родопите, нещо не стана. Сърцето е така, като да получи удар. Казваше сърцето. Той беше първият от семейството, завърнал се в България след Балканските войни. За фотографите Турция е бездънна съкровищница, така ми каза. Но не го потегляло към Родопите, защото там има нещо, каза. Има нещо, което е останало. С Невзад обикаляхме пустите странджански пътища с дни наред. Вечер се прибирахме в Кърклерели. Нурсел, чието лице пасваше идеално на името й, поток светлина, всяка вечер ме посрещаше и казваше на останалия от майка и български. Гладно ли е? Жарно ли е? Пътуването през Странджа всеки път беше по-дълго, колкото изглеждаше на картата. Човек няма как да се подготви за Странджа. Реките на Странджа поят Истанбул, макар да ми казаха, че на юг от индустриалния люлю Бургас водите били черни, като катрана. Няколко месеца в годината Странджа зъзне под поривите на северния вятър, който помаците наричат студеняк. Тук студенякът се смесваше с лодос и когато караш часове през Странджа и часовете преминават дни, виждаш с очите си, че Странджа не е преживяла ледената епоха. Смълчаните гори изглеждаха девствени, недокоснати, въпреки че човешката история по тези краища е древна. Необезпокоявани дъбови масиви отстъпваха пред огромни букови лесове, на свой ред последвани от секвоя и ясен. Недрепно казваше на жирафка, чиято зелена светлина ти се струва, че би могъл да покусиш чист хлорофил. Недалеч от място, където внушителен циментов завод в древния град Пинархисар, пълни дроговете на местните с частици, които съкръщават живота им, се намира Кюмюркер. Край шосето 3 поколения трупаха пирамиди от съчки и ги опушваха бавно, като станат на бъдеще. Последните традиционни майстори на Кюмюр на континента. Странджански начин за препитание по технология останала непроменена от античността. Главният майстор бе прекарал последните 10 години в Истанбул, но решил да се върне. Посрещна ни с усмивка, която изглеждаше още по-бяла, но омазаното му се сажда лице. Камъкът си тежи на мястото, каза, а моето място е тук. Ето това е Турция, каза Невзад. Кюмюрджията до циментовия завод. При някои от някогашни
някогашните вътрешни контролно-пропусквателни пунктове на граничната зона още имаше патрули. Ето тук. Каза невзад, докато минавахме през един пункт, все още охранявано двойка въоръжени с автомати войници, с каменни лица, които погледнаха регистрационния номер на колата ми. Не ни спряха. Щом отминахме и двамата въздъхнахме, с облечението на хора, израсли в полицейска държава. Невзад бил юноша, когато навръщане към къщи, след като ходил да гледа козите, на същия този пункт го спрели войници. Бил с дядо си и два коня. Същия дядо, който 60 години по-рано се отправил на запад да намери изгубеното в родопото момче. Било 1981 година, времената на хунтата в Турция, и този район бил тежко военизиран. Както и в българската страна, било нужно специално разрешение, за да влезеш в Странджа, ако си местен документ, наречен ЗНКАИДИ, който ти дава право да водиш животните си на паша, да си вършиш работа, да живееш тук. Все едно държавата ти прави услуга, че изобщо ти разрешава да дишаш. В България този документ се казваше открит лист. Познато ли ти звучи, каза Лиза. Толкова познато, че човек си представя как двата вражески режима от двете страни на границата са се съветвали един с друг, как най-успешно да тероризират собствения си народ и в крайна сметка са приложили еднакви методи. Имало строг полицейски час, но онази вечер, когато назад и дядо му се връщали, часът бил минал. И аскерите не ни пуснаха, каза назад. Дядото на Невзад не си поплювал пред войниците и нещата ескалирали. От едно рамо се спуснала пушка и в следващия безрадостен момент Невзад се помислил, че ще разстрелят дядо му на място. Двамата часове наред търсили пътеки през шубраците в опит да се доберат обратно до селото, преди военни патрули да ги видят и да ги застрелят, защото каква е работа има да кръстосват войните нощем. Баба му, естествено, чакала цяла нощ. Същата жена, която 60 години по-рано чакала мъжа си и брат си. Размина ми се, каза Невзад. Ама оная нощ не мога да забравя. През лятото на 70-та година, един овчар от тяхното село завел коня си на водопой в граничната река. Видял български овчар на другия бряг, но им извикал мараба. Българинът помахнал в отговор. Турски патрул чул размяната на поздрави. Овчарът бил отведен с военен камион. Страх ни беше да питаме къде го закараха, каза Невзад. Ама конят му знаеше, спря да яде и зимата умря. Овчарят бил обвинен в шпионаж за вражеска съседна държава и осъден на 14 години затвор. След дълго стъмно изкачване, почекали с път, където срещнахме само един овчар, който говореше по мобилен телефон, пристигнахме в Тунинско гранично село с стотина жители, толкова нависоко, че името му в превод означаваше нещо като ястребово. Там, в последната къща, живееше приятел на Невзад със съпругата си. От най-високата част на градината им можело да се види българското село от другата страна на границата – Моряне. Дядото на господин Караденис, Исмаил, бил от първите заселници на Моряне, които преди 100 години се преселили тук, от тази страна. Само като гледали към Моряне от другата страна, им ставало мъчно, каза като господин Караденис. Въпреки изселванията, отношенията между двете села били добросъседски, до втвърдяването на границата през 45-та година. Преди нашите слизаха долу край реката да слушат жените и зимите как пеят, каза господин Караденис. Българките винаги пееха. Векове наред, пехливани от двете страни на границата се събирали край реката, където жените паяли огън и готвили курбан, гайди тъпани огласяли, погласили околните хълмове и се леяла домашнярка с висок градус. Едно от местата за срещи бил Вълчановият мост. Друг мост на Трезовската река няма. Когато правя пътуването за граница, Вълчановия мост беше станал отскоро достъпен. Той е полуразрушен, като българския му край е бил заведен от българската армия, точно по времето на тези събития, 40-някоя година. И беше много интересно да се посети. Както написах книгата, там всъщност вдигнаха ограда, нова ограда. И Вълчанов мост отново не може да се посети. В един момент тази ограда ще падне и можете тогава да посетите. Наистина е много, много интересно и особено място. Разбира се, силно символично. Няма да ви разказвам легендата за Вълчанов и Дутина. Продължавам. 1948 година, когато границата се втвърдяват,
твърдява и пристигат войскови поделения, населението на моряне е разселено по Черноморското крайбрежие. Само един старец отказал да изостави музичката си. Живеел при войниците, които превърнали селското училище в казарма. Старецът им осигурява мляко, те му изложили работа. Всяка вечер светва лампите в празните къщи, за да заблуждава турците от срещните хълмове, че гъсто населената България разполага с изобилие от електричество. А нашите войници тук, каза господин Караденис, от време на време стреляха в посока Моряне, за да покажат сила пред врага, въпреки че нямаха едни обувки като хората. Откакто дошло тук в България преди един век, семейство Караденис все е живяло в сянката на военните, която с времето се променила, но не изчезнала. До ден днешен, защото къщата му тръгваше избояла ливада, криеща остатъците в последната военна база. На младини, каза той, винаги щом тръгвах към площада на кафе, пред мен изкачаше войник. Площада се виждаше от къщата. Веднага след като дядо му Исмаил и баба му Айше пристигнали в България, пристигнали и гръцки войници. Започнала гръцко-турската война. Сякаш Гърция и Турция може да си позволят още една война след Балканската. Източна Тракия, вече почистена от българи говорящи, е окупирана от Гърция и между 16 и 22 година гръцката армия държи новозаселените села в този регион, Железен Брук. Бащата на господин Караденис бил на 5 години, когато хвърлил камък по присвоено от гърците трасе. От страх те не подгонят, Айше взела момчето си още същата нощ и минали през Баира, Моряне, селото, което била израснала. Айше и синът ѝ се крили при старите си български съседи в продължение на година. Съседите попитали за съпруга и Исмаил. Ел не се върна от Галиполи, отговорила тя. Старите съседи оплакали за Исмаил. Много от техните също не се прибрали на фронта. Точно както предрекли местинарките, които видели във въгледите черна чернилка. През 1922 настъпило примирие. Гръцките войници евакуирали селото, но взели за заложници селените и тръгнали да се изтеглят към Егейския бряг. Български войници видяли жалката процесия от изтеглища се гръцка войска, селени от Турция и добитък, предложили населените убежище в родната им, прокурила ги България. Но вече било късно, селените били толкова травмирани, че вече навявали на мъже в униформи. Никой от тях не преминал през границата в България. Походът им продължил до Енес на Егейско море, 240 км. По пътя измирали деца и старци. Останалите постепенно се завръщали тук, в Ястребовото село, и започвали от начало. Сред оцелелите бил и бащата на господин Караденис, 5-годишното кафе с прасето. Татко обаче цял живот казваше, дадете на щрек деца, не се знае кога пак ще се озовем на път. Стария гръцки гарнизон до къщата се настанила турската войска. Господин Караденис въздъхна. В нашата армия сме страдали повече, отколкото от всяка друга, с изключение на гърците. По-късно, кметът на селото ни почерпи с чай на площада. Войската най-накрая се замина, каза господин Караденис. Обаче сега пък започнаха бежанците. Минават направо през селото, пеш. Като ги гледа човек да се лутат из баирите голи и боси, разбира през какво са минали предците ни. И се питаш, няма ли да не дойде края? Що всичко се повтаря? Местните власти инструктирали селените да карат бежанците в Къркларей. Но когато господин Караденис го направил заедно с кмета на селото, полицията ги арестувала по пътя. Викат, вие помагате на бежанците да избягат в България, поклати глава кметът недоумяващо. Ама ние ги возахме на юг, не на север. Границата си взима своето, така е, заключи господин Караденис. Не е за всеки тука, съгласи се Невзад, но си личеше, че обича тези села. Двамата с господин Караденис бяха в пълен синхрон с порутената красота на тази земя, защото бяха нейни деца. Обичаме си го тука, няма да си крива душата въпреки всичко, усмихна се примирено кмета, каквото боднеш тази земя хваща. Веднъж дойде един дявол, 90 годишен, каза господин Караденис. Дойде с едно куфърче. Нанесе се в една от изоставените гръцки къщи. Бил на годинка, когато семейството му емигрирало в Америка. Обаче искал да си умре тука.
И аз така един ден, паспално, смях ми се назад. И аз така в България, мислих си. Ако не можеш да живееш там, къде там да умреш? Като се върнахме в къщата, господин и госпожа Карабинис ми връчиха пред качеса. Да си го засадя в Шотландия. Да не забравиш, че съм странджа, ми казах, пак да дойдеш. Като останеш повече. И ме прегърнаха един след друг толкова сърдечно, че за малко да се разплача. И така, с невзад минавахме през села, потънали в древна, дрипава красота. Старци седяхме на скърцащи столове, загледани в нещо, невидимо за нашите очи, и пиеха чай. Можем да наречем това парадокса на планината, а може би това е универсално явление. Колкото по-тежка е историята, колкото по-тежък е теренът, толкова по-изключителни са хората. Те сякаш знаят нещо, което другите още не са научили. В крайна сметка, най-важна е човещината. Нищо друго. Из цяла Странджа, и българската, и турската страна, видях как хора от селата все градят нещичко от руините. Руини, в буквалния смисъл, наследствени руини, езикови руини, родови руини, политически руини, руините на границата. Изкатерихме се до едно село на високото, което някои и до днес, по някаква причина, наричаха със старото му гръцко име. Въпреки че новото турско е в чест на един турски бей, който бил донесъл мир в района, като го почиствал от плечкосващи хайдути, точно като вълчан. Половината къщи бяха в полусъборено състояние от 80-100 години насам. Стените на най-голямата къща още пазаха сметките на гърка Бакалин, записвал там имената на длъжниците си и сумите. И тези несъбрани борчове не бяха въросани от местните уважения. Къщата на гърка стоеше насред селото като открит музей на онова, което не бива да се повтаря, но вече беше се повторило в Югославия през 90-те години. Докато пиехме чай на площада, пристигнаха две гръцки коли. Посетителите слязоха и се огледаха зашеметени от дългото пътуване. Бяха от Кавала. Дошли да видят къщите на дедите си. Семейен поклоннически туризъм. Това е туризмът на Тракия. Всяко лято коли и автобуси се изсипваха от Гърция и България по стъпките на турците. За турците е по-трудно да пътуват в Европа по стъпките на своите изселени предци. Затова местните тук минаваха през цялата палитра от емоции. С гостите си от Гърция и България сякаш бяха техни емоции. И на практика бяха. Кметът се здрави със тържественост с новодошлите и ги поведе към горния край на селото, където се намираха полутените гръцки къщи. Не след дълго хората се върнаха с покрусен вид. Кметът ги покани да пият по един чай, но те отказаха рязко, все едно кметът им беше виновен за нещо. И потегляха пак надолу в колите си, по белия от прах път, към белия егейски вятър. Още няма къща за гости в селото, каза кмета, разочарован. Но работим по въпроса. Искаме си да предлагаме на гостите боснишки бюрек по рецепта на баба ми. Така хората да се задържат повече, да си спомнят селото ни с добро. Всичките хора в това село бяха потомци на босненски селници от преди 100 години. Последната ни дестинация за този ден беше Паспало, родното село на Мекзар. Спряхме в един от меандрите на пълноводната река, за да хапнем сандвичи, при останки от стара воденица. Водата беше студена и изумрудена зелена. Обичаме тая река. Навика му ботенето ми взет. Усетих, че малко му завиждам. Вярно бях получила първокласно образование в София, но в детството ми нямаше река и гора, само море за две седмици през лятото. Дори в тази изостанала дъбрава, Невзат и братята му бяха прекарвали летата си с животните на паша, бяха спали под звездите около огъня, който наклаждали и пазали цяла нощ, за да се бранят от вълци. Дори в тази арестувана гора са имали свобода, за каквато едно градско дете може само да чете в книгите. Е, сега вече можеш да плуваш през Велека и дори през Резовска, каза Невзат, дърчики сандвича си. Никой няма да те стреля, само ти искат документи. А какво стана с Овчаря? Пита го, дето поздравил колегата си от татък реката. През 1974 година, 4 години след като бил арестуван, се сменило правителството, имало амнистия и Овчаря бил освободен. Но когато се върнал у дома, Паспалово, жена му и синът му ги нямало.
Изгубила надеждата да го види скоро, жена му се омъжила повторно в друго село. И понеже той бил загубил и стадото си, отишъл при един друг овчар и прекарал с него следващите 10 години из баирите на селото, което някога се наричало Паспалови. Сред водните кончета и пеперудите, сандвичът ми започна да придобива някак финален вкус. Тук край реката притегателната сила на границата се усещаше особено мощно, като магнит. Накъдето и да се обърнеш, усещаш зад гърба си присъствие, а пред теб няма нищо. Абсолютно нищо. Навярно историята е именно това. Зад нас поток, пред нас неизвестност. Като дете носех обяд на двамата овчари горе на баира, каза Медзад. Една зима, не ти стане мъчно сега, една зима, като се качих, гледам в колибата само един овчар. Неговия аркадаш, с коня, се обесил. Пихме с шепи студена вода от реката и мълчахме. Колко ли пъти в килията си и после горе на баира, на Паспалово, е превъртал в главата си онзи момент овчаря, момента, в който животът му е бил хубав, когато е вдигнал ръка да помаха на комшията отсреща и решил да извика и Марата. Скоро щял да му зароди син. Колко ли дни и нощи си е блъскал главата в стената на килията и се опитвал да прости на себе си, да прости на себе си. Или не, може би изобщо да не съжалявам, защото е знаел дълбоко в себе си, че е направил това, което всеки свободен човек би направил, за да може да бъде млад преди да остарее, за да поживее преди да умре. Родителите на Мерзат седяха на стълбите пред дома си. Бяха плевили и поливали. За славата им с килими едноетажна къщичка беше сумрачно. Единствената им мебелировка беше легла, телевизор. Домът, в който беше израснал Мерзат. Сред дълги шеметни лета и убийствено студени зими. Мерзат целуна ръка на родителите си и допря ръката на всеки от тях в челото си. Баща му, мъж с осанка въпреки селските си дрехи, любезно попита какво ни води насам, а майка му с кеф се сви цигара от чичина, който носех от драма. Бяха женени от 60 години, отгледали 7 деца, изгубили едно. И сега, когато ги гледах седнали един до друг, усмихнати в ръждивия сумрак на сълцето, където бяха се създали свой свят през изгнаничество, военен режим, граничен терор, бедност и тежък физически труд, стоях безмълвна. Айде, задавай има въпроси, подкани ме Мерзат и вдигна фотоапарата да ни снима, но на мен не ми стигаха думите. Носиха вълнени елеци, шалвари и гумени галоши. Усещах го като присъствие. Духът на Балканите беше тук, в тази потънала зеленина градина. Истинският дух на Балканите оцелява след всичките прекръствания, преселвания, политики и предразсъдъци. Нашите горчиви, вечно разрязвани от граници Балкани и въпреки това безгранични. Бащата на Невзат ме тупа по ръката и се усмихна одобрително. Майка му, дребна и почти сляпа за дебелите лупи на очилата, опипа лицето ми с напуканите си длани, все едно ме измиваше. Дланите на човек обработва в земята 70 години. 2 месеца по-късно тя щеше да си отиде, а мъжът ти щеше да откаже да напусне градината, дори за ден. Щеше да продължи да плеви и полива, а в края на деня да посяда на стъпалата, да гледа как небето червенее, докато мюезинът пресипнало призовава призраците за молитва и да чака. Благодаря ви. Благодаря ти много, беше чудесно, но ни остана много малко време за въпроси. Затова, затова ще преглътна своите, въпреки че са доста, но се надявам, че ще имам и друга възможност да ги задам. И заповядайте. А, разбира се, ако се окажеш, че няма въпроси, аз съм. Показва се. Аз започвам тогава. Направи ми голямо впечатление, че говориш за първо не за премахване на границите, а за преминаване на границите и за притегателната сила на границите. Като че ли в днешно време ние сме много сме свикнали да мислим границата в нейния модерен смисъл, границата между национални държави, която е толкова категорична, толкова трудна за преминаване.
Обаче всъщност през огромната част от човешка история границата, културните граници, етническите, езиковите граници са били по-скоро места за някакъв обмен и конфликт, разбира се, но повече места на някакъв обмен именно с това притегател. Флуид граница. Има ли нещо, което можем да направим, за да бъдат границите по-привлекателни, именно по-притегателни, именно в този смисъл? Да възстановим тяхното свойство да поддържат обмен и тяхната флуидност. Без непременно, пак казвам, да ги премахнем, защото ми оказва се, че границата също може да бъде нещо много ценно. Да, много интересно и със своя собствена култура. Абсолютно, в смисъл, мисля, че отговорът е вече в твоя въпрос. Естествено, че може да направи нещо. Най-вече правителството може да направи нещо, но може би трябва да започнем с инфраструктура. Защото добър пример за положителна граница в момента е тази между България и Турция, която си възвръща този характер, това естество, което господин Карадениз описва преди да има физическа граница в тези години, че всъщност това са били едни общности, които са се общували, говорили с различни езици, имали с различни религии, но са си пеели заедно и така нататък. Тоест имало е тази природна космополитност, присъща на Балканите. И това нещо отново се възвръща благодарение на добрата инфраструктура на границата на капитан Андреево Капиколе, където вече се мина. В смисъл, освен ако не си беженец, разбира се, вече има един поток от хора и двете посоки. Всъщност тя е тройна граница. Там има и гърци, т.е. по трите посоки. И примерно Свиленград е едно изключително интересно място да наблюдаваш консумеризъм на три езика. Консумация, всичките казина там и така нататък, които са заместили. Економиката на консумативността замества економиката на куприната, която някаква е била водеща в този край, за което също пишем. Това е един положителен пример. Или, примерно, като отидеш на пазара в Одрин, петък, избрах кой ден беше, там всъщност има три основни езика. Четири, да включим и циганския, ромския, български, турски, гръцки. Помаците, които идват от Гърция, говорят на един, както нали знаем, стар български, който също е много специфичен. Ето това е добрата граница. Не трябва инфраструктура. А другия пък пример, обратния пример може би на това, как се задържат тия лошите, неинтелигентните граници, които ни пречат. Просто не спират от това да имаме бъдеще, се намира между България и Гърция, където е имало много стари пътища. И където всъщност тези пътища са прекъснати, разбира се, от железната завеса. Но тези общности там, много от тях са помашки. Те говорят един и същи език, един и същи диалект, един и същи. И гръцката страна е била особено зловредна до сега. При този процес вече 30 години минават. От Гърция не могат да отворят стария път. По някакви си техни политически причини, но чувам сега от една държава, която е на село в България, че се отварят пъти. И там също ще бъде интересно да се види как това ще промени облика на този граничен район. Стари роднини дали ще се открият един друг за десетилетия. Дали пазарите ще... Това са едни обезлюдени села. Всеки има интерес от това да се създадат условия границата да стане едно място на обмен, на право. Говорихме за героя в моя война. Тогава ти ме попита дали той отива някъде за да завладее нещо или отива някъде за да се върне. И аз много мислихме по този въпрос. И това, което измислих, че е и двете. И съм възможно ли е това да отговоря? Единият ми въпрос и другия е, може ли да пишеш за мигриращ човек или грант да пречи, както и да го наречем, без ти самия никога да си мъдъл от мястото, което си. В смисъл, ова ви е баба. Всичко това, да, за първото, естествено. Още в става за Чикаго. Да, Чикаго назад тази област. Още повече, като тръгнем на път, ние рядко знаем всъщност истинските си подбуди и рядко можем да предскажем как ще се случи, така че това може да допринесе към развитието на героя. Точно това, тази изненада. Да, можем да пишем. Можем, защото
Особено пък ако имаме в родовата си история и памет толкова миграция, което почти всички на Балканите имаме. Ние на някакво клетъчно ниво всъщност сме наследили. Да, точно аз така си представям, че живея тия животи, които са други, но си представям, че не съм живея, макар че съм мърдала. Да, и това много силно се усещаше на твоя текст. Аз искам да продължа тази линия на въпроса, свързана с езика, езиците. През цялото време, докато съм чел книгите ви и на улица Безиме и тази, сигурно това проблем с подданството на вашите текстове. Питал съм се какво е тяхното подданство. Ясно, че те са написани на английски и ако вие със сигурно познавате критическите рефлексии, особено върху предишната ви книга, знаете, че те са всъщност свързани именно с този проблем, че това са много добри книги за англоязична публика, но те по някакви причини не вършат работа на български читател, защото в крайна сметка обслужват някакъв чужд, във вашия случай, англоязичен рецептивен читател или реален читател даже. Във връзка с тази книга нещата са много по-сложни, защото очевидно нейното подданство, предвид това, че тя е гранична книга и се разиграва върху толкова много граници, създава това усещане за по-сложен адресат. От друга страна, вие не превеждате вашите книги. В този смисъл истина, въпросът ми е за това, как бихте коментирали въпроса за подданството на собствените си книги? Това не е въпрос, но е свеж. Не е въпрос, аз реално се питам до каква степен да го направя по-ясно тогава. За да... Не, аз разбирам, да. Но въпреки това смятам, че отговора вече се... Мисля, вие вече знаете отговора на този въпрос. Не знам. За вас. Искате ли да чуете и моя отговор? Да. Тази книга всъщност, въпреки че беше работих с преводачка Невена Кръстовичлиева, беше почти изцяло пренаписана също. Така че може да се каже, че това е втори оригинал. И мисля, че така ще бъде за напред със следващата ми книга. Т.е. ще има по-голямо участие в българската им версия. Да бъде по-малко превод и повече български оригинал. Естествено, ако един автор започне да мисли като критик, той просто няма нищо да напише. Ако започне да анализира все още не написаното, гледна точка на какво подданство ще има моята книга, това ще му подейства по много такъв начин на inhibiting, спиращ, силно цензуриращ, може би дори. Тоест не си представите някакъв универсален, такъв флуктуиращ читател, който няма самия той идентичност, който, така да се каже, самия той мърда като вашия текст между граници и територии? Аз си представям на първо време един читател, който има следното общо нещо с мен, че той е човек и че общо взето човешките сюжети и емоции са ограничени. Тоест всички можем да се поставим на мястото на другия, ако сме развили този капацитет в себе си. И аз, пишейки тези книги, специално граница беше повратен момент за мене, развивам този капацитет в себе си, т.е. очовечавам се, хуманизирам се и за мен няма никакво значение читателя отсреща какви са му предразсъдъците, защото всички имат предразсъдъци, какви са му мненията. Посещавайки тая граница, един читател ще се убеди, че мненията и позициите нямат толкова голяма стойност, колкото историите, смисленето, самопознаването. И защото този процес, през който са минали всичките хора на границата и през който аз също трябваше да премина, за да мога да стигна до написването на тази книга. Така че очовечаването е единствената ми позиция, единствената ми гражданска позиция, пишете тези книги. Продължим с границите. Аз бих искала да ви попитам за жанровите граници. Чела съм ви трите, не знам как да ги определя, прозаични книги на английски, дори преподавам някои от тях, тук в курс Translingual Literature.
И съм се чудила винаги как дефинирате дали са мемуари, автобиографично писане, защото в голяма степен вие преди малко казвате, че тръгвате винаги от силното усещане за място. На английски има един термин location novel, който на български не съществува, така че не знам как да ги преведа. Но кое от тези дефиниции или от тези жанрови дефиниции най-добре пасва според вас на... Защото пишете из Аржентина, пътуване и във времето, и в Тракия, и между различни пространства, и собственото ви пътуване към себе си, имате най-различни пътешествия. И в този смисъл се чуя дали е travelog, дали е пътепис по-близко, дали е автобиографично, мемуарно, исторически, много често имате исторически разкази, да, и истории. Как бихте ги дефинирали или няма граници между жанровете? Много е трудно това с жанровете, особено когато човек пише хибридно. Аз пиша хибридно, наистина. И както моята редакторка напомни да се изрази наскоро, четейки следващата ми книга Езерото, кой е жанров, това си ти. Ти си създаваш, ти имаш вече един твой си жанр. Това става несъзнателно, т.е. не напълно съзнателно, по-скоро интуитивно. Книгата придобива формата, която най-много пасва на съдържанието. Това търси всеки автор, това логическо споряване между форма и съдържание. И може би тъй като сюжетите или местата, за които аз пиша, са хибридни, такава става и формата. На английски, разбира се, има такова понятие literature of place, което е доста разводнено, но на български мисля, че това няма. Literature of place, което може да включва фикшн, нон-фикшн, поезия, есета, но че водещата тема е силата на мястото. Също командната география е, може би, това, което най-много се наближава на описане, human geography, което разбирам чак сега, написала тази книга. Наскоро научих един термин, който, бидейки доста вече далече от цялата индустрия на creative writing, там има термини много специфични за начин на разказване. Ми казаха, че има термин braided writing. Сплетено, да. Точно сплетено, да. Да, сплетено. Не това, сплетено проза. Braided като плитка. И се оказва, че точно това правя аз и някои други автори. Нали, не е нужно човек винаги да знае дефиницията на това, което прави, що се отнася до, да, до художествената литература. А за мен има отново това объркване с термините на български. Художествена литература трябва да е непременно роман. А за мен художествеността е литературността. И не знам. Затова въвеждам понятие от художествена документалистика. Да, няма. Благодаря ви на следващия лектор вече тук. Благодаря ви.